Днес за пръв път играя с Колет. Нека да видим какво ще стане. Здравейте на всички, аз съм Стич и добре дошли в днескашния клип, в който ще играем на Brawl Stars, като ми се падна Колет и сега нямам търпение да я пробвам на всеки един мод. Нека да започваме, но първо съм ви подготвил няколко стар дропа. Започваме с първият стар дроп, като ми се пада Rare, окей. Също така искам да кажа, че ето от този тук стар дроп по средата на трето ниво ми се падна Колет, като аз отворих Legendary стар дроп и наистина страшен късмет извадих. Сега нека да видим какво ще ми се падне. Отново Rare. Добре. Не очаквам никакъв късмет, просто малко да поотворим стар дропчета. Супер Rare. Така. Нищо особено. О! Митик! Митик стар дроп. Да видим дали може ми се падне нещо интересно. И цъквам. Падна ми се скин на Емс. Той скин е изключително готин. Мале, трябва да си го сложа. Ще го пробваме и него. И последният стар дроп. Да видим какво ще ми се падне. Отново Митик. Мале, какъв късмет. И Митик стар дроп. Да видим дали сега може да ни се падне герой. И цъкам. Ами, не, 200 точки. Много добре. Мисъл, 2 митик стар дропа, наистина съм изненадан. Сега нека да започваме да играем с Колет. Ето е и първата игра. Ще играем на Duo Showdown, защото имам мисии. И всъщност това е главната причина, поради която ще играем на Duo Showdown. Оу! Само да не загубя първата игра, че ще стане много лошичко. Оу! Ето че убих някой. Изключително интересно. Ще взема Power Up-чето, няма да чакам моя. Колет, доколкото знам, бие демидж спрямо героя, колко хелт има. Така че е изключително любопитно дали ще успея нещо да достигна. Оу, има някаква Амбър с 10 Power Up-а! И нея убих. Добре, няма да си изчакам партньора, просто защото искам повече Power Up-и, за да може да убия този, на който му забравих името. И не успях да го докосна. Не успях да го докосна, но неговият съотборник се роди. Мале, какъв късмет изваждат. Окей. Убих ги и вече съм назобан с 12 Power Up-а. Моят е умрял, така че просто ще изчакам в хращето. Надявам се аудиото да е добро, защото на миналия клип аудиото беше ужасно, за което изключително много се извинявам. И сега ето тази искам да убия, окей, убих я и веднага победихме с 13 Power Up съм, така че просто няма какво да стане. Вдигнахме ранг и чакаме още една победа, за да може да си изпълним квестовете на Duo Showdown. Тази лоу е изключително добра, заради това даваме Play Again. Ако сега победя, ще имам 1000 coins, като ще апгрейдна Колет с тях и ще имам 2 стар дропа, с които ще ги отворим. Дали? Така че, нека да видим сега дали ще стигнем до победата с моята лола. О, тук трябва да помогна на нашия. Окей, помагаме. Помагам. Ей, какво направих тук? Ай, добре, че са слаби сега тия. Добре, че са слаби, просто иначе няма как да успея. Добре, направих някакъв демидж на примото. Супер. Воу. Ето. Ето го спайкът. Няма да ги целя сега. Бягам, просто бягам, защото има голяма вероятност да ме убият. Ще се хилна. И този спайк нещо фарми. Ето го моят, идва! Мале какъв демидж направих. Това беше изключително очаквано. Отново съм с 12 Power Up-а. И сега просто чакаме къде е другият ми противник. Ето го. Ето. Супер. То неговият герой се... Добре. Неговият съотборник се роди. Това беше изключително очаквано. Просто не знам дали как да го опиша. Изключително странно. Добре, ето така, взехме си всички награди, изпълнихме всички квестове, всички неща взехме и сега ще отворим 2 стар дропа. Ето го първият.
Добре, след 2 Mythic Star дропа не очаквам нищо. И сега втори рер, окей. Добре. Може би сега ще отворим още един Star дроп. Не знам, дано. Ай, колко малко ни трябва за нов Star дроп. Окей. Не е проблем. Сега ще играя малко на Gem Grab, но първо ще апгрейднем колет. Задължително. Апгрейднах я до кое ниво? До 7 ниво, да, до 7 левел и сега ще я пробваме на Gem Grab. Ето да видим как ни и в третата игра. Надявам се и тя да е победа, за да не си разваля стрикът най-вече. Но пред мен има Пайпър, Франк и Нани, трима епици. Сега не знам защо тук им се наврях на тези, но не знам как да го опиша. Това беше изключително странно. Пайпърката ето тук. Добре, че са по-слаби, нали, че аз да намирам, обаче сега няма какво друго да направя. Все пак няма как изведнъж да вдигна купи и да правя ревю. Така че започваме от нова купи. Моите съотборници са изключително слаби, моите опоненти са много слаби. Просто не знам какво да кажа. Сега тук убих Нанито, просто беше очевадно, че ще отиде в храста. Сега Франк си използва ултимейта за нищо. Главно Колет е изключително интересен герой за игра. Сега не мога нищо да кажа, обаче е изключително интересен герой. Просто не знам дори как се изразя. Сега Нанито и Пайпърката имат заредени ултове и убихме Нанито. Сега трябва да убием и Франкът. Като, да, ето, сигурна победа и искам да завърша така. Добре, ами победа. И отваряме поредния Star дроп за днескашния клип. Супер рер, супер рер, супер рер, супер рер. Ами, окей. Не се мръдна от супер рер. Но нищо, отвориха 2 Mythic Star дропът, от които ни се падна един скин за Емс и точки. Добре, сега нека да пробваме колет на Pro Bowl или на Hold Zone, се чудя. Тая карта каква е? Не, това не е готината карта. Миналият път имаше много яка карта, обаче сега няма готина карта. Сега тук я да видим на Hold Zone картата. Може би. Добре, нека да е на Hold Zone. Започваме и с четвъртата игра. Нека да видим как ще се представи Колет, защото ми е изключително интересно да видим просто какво ще стане. Така, веднага започваме, втурваме се към тази зона. Ето е бито, което ще убием, естествено. Просто няма как, те са елементарни моите опоненти. Аз просто ги правя на нищо. Никой не иска да дойде при мен. Да отидем... то я взеха. Окей. Мисъл, просто си стоя тук на зоната и си чакам. Това е една от най-скучните игри, честно ви казвам. Една от най-скучните игри. Бе. Добре. Така. Сега минаваме в другата зона. Всъщност няма минаваме в другата зона. Добре, най-после я добра. Мисъл, беше задължително. Победа, просто дори знам какво ви кажа. Така, продължава нашия стрик. Вече вдигнах Колет в 5 ранг, така че имаме напредък. И сега ще играем на Hunters, мисля, че е много добре. Няма да играя на Brawl Ball, просто защото най-вероятно ще победим. Hunters е много любим мой мап, просто изключително много ми харесва и трябва да правя килове, което така най-много ми харесва изобщо в играта. Наистина, просто да правя килове, да се бият, това е моят стил на игра. Кемпенето е по-малък процент от играта ми, но сега станах на много малко хелт и ще трябва да се хилна. Така, тук ето го покото. Значи с Колет не трябва толкова много да се биеш, защото някак си не става, мисъл, може да те убият. Ето я, така. Съжалявам, че използвам Auto-Aim, просто иначе е малко сложно стават нещата. Така, ето. И отново използваме... че ме убиха.
Дори ултимейта не помага при някои ситуации. Не, как можа този така мазно да ме удари? Добре, убиваме и колтът. Имам вече 4 кила, но да не успеят тук да ме убият скоро. Еде, yes! О, аз станах първи, yes, окей. Сега се чудим, на сандвич съм, така че някакси трябва да успея. Yes! Оу! Yes, най-после! Сега имам да апгрейд на 10 човека. Един от тях ще бъде Колет, естествено. Просто искам да прави повече деймидж, защото Колет е изключително добра, нейният супер е изключително добър, но прави наистина доста малко деймидж и просто искам да й се вдигне деймиджа. Сега ще играем на нокаут, като се надявам тук да се представя по-добре. От другият отбор също има Колет, така че ще бъде препятствие. И сега да видим коя е по-добрата Колет. О, тук Гром. Ще го разгромим. Мале, каква шегичка. Пред това ми се получи шегичката. Сега тази Мек, да видим дали ще мога да я убия. Това беше много неочаквано. Дали си използвах ултимейта. Не знам защо. Тръгвам напред и каквото стане. Това не знам дали го видяхте, но минах, дори не знам как да ви го опиша. Използвах си ултимейта и то реши, че ще ме премести, ще ме телепортне. Сега, понеже трябва да запълня време в този клип и не може просто така нещо да правя. Трябва сега да играя на някой друг мод. Обаче на мен не ми се играе на Soul Showdown, нито на Brawl Ball. И заради това ще играя на Bounty. Нека да започваме. Сега това са измислените мапове от хора, като моят мап се одобри от Supercell. Вау, това е най-великият мап, който някога сте виждали, казвам ви го. Моят мап се одобри от Supercell. Ако не сте в час с нещата, бях си направил мап, той се одобри от Supercell и всъщност аз бях... Мисля, можехте да играете на един от моите хиляди мапове, които бях дал на Supercell да се одобряват. И всъщност тия избираемите мапове можеше да ви се падне един от моите мапове. Но аз колко ли мапа изиграх на Soul Showdown и нито един не беше от моите избираеми мапове. Не знам защо, може би на някой друг му се е паднал. Сега нека да се насочим към играта. Имам 2 кила, като сега това ще бъде мой трети! Не, мисля си, че ще бъде трети кил. Убиха ме за жалост. Неймар от нашия отбор се представя много добре. Сега ще се опитам тук да го защитя. Ето е Колет, моята приятелка. Сега от тук дали ще мога да я убия? Не, остана на толкова малко хелт. Просто на Колет ултимейтът ти прави играта. Просто иначе не става. Как ме убиха, мазно. Мале колко гадно ме убиха. Мале колко е напрегната битката. Значи на един удар. И дали ще го убия този? Не успях. Не, наш. Пази се. Много е напрегната битката. Дали ще успея да я убия тая Колет? Не мога. Чакам. Чакам подходящият момент да си използвам ултимейта. И сега! Yes! Това беше толкова напрегнато. Yes! Не знам дали видяхте, обаче в последната секунда аз убих някой. Иначе щяха да убият моят партньор. Еволата на мен, просто не знам дали как ви го опиша. Това беше... Дори не мога да ви го опиша колко съм радостен. Сега, нека да играем на Brawl Ball. Последната игра, да видим как ще се представя и на Brawl Ball с Колет. Така, от другият отбор има 2 танка и 1 хилър, което е изключително гадно за тях, защото сега танкове тук не е много подходящо. Така, сега си взимам топката, убиваме покото и с един удар вкарваме гол. Дори няма да го коментирам, в смисъл, не знам, разбирате ли ме, какъв беше този пропуск?
Сега ще си използвам мултимейта тук, защото просто не искам така да ги поубия, малко така да им вкарам напрежение. И ето, че нашата сега трябва да вкарат и да трябва да правят като мен. Добре, точно така, ами вкараха гол и победихме. Мисля, 30 секунди игра. Това е най-хубавото нещо, 30 секунди да играеш и да победиш. Ами, ето, че с победа приключваме клипа. Всъщност, като се замисля, ние нямаме загуба в този клип. Може би защото играхме с ботове до преди 50-та купа. Обаче, нищо. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, може да дадете лайк и да се абонирате за канала. Аз бях Стичи. Чао и до следващия път.